Първо да се обърна към всички, които празнуват свещения празник Рамазан Байрам, с пожелание да сме живи и здрави и нека Всевишният да ни помага да бъдем заедно и да празнуваме празниците си заедно, защото Рамазан Байрам е празника, който обединява, празника, който прощава, празника, който ни кара да се опознаваме, празник, който обединява. Винаги съм казвал, че празниците в Кърджали са двойни празници, защото когато празнуват мюсюлманите, празнуват и християните, когато празнуват християните, празнуват и мюсюлманите. По същия начин в Кърджали през този един месец ние показахме, че сме най-толерантният град в България, показахме, че заедно празнуваме празниците си, показахме, че заедно в центъра на града можем да споделяме празника на ближния си на една маса по време на вечерите, по време на ифтара, заедно с всички, с комшиите, независимо от пол, вяра и народност. Ние бяхме заедно и споделяхме нашия празник. През последния един месец имахме възможност в център на града, заедно с побратимените ни общини, да споделиме този празник. Близо 8-9 хиляди души успяхме да организираме под различни мероприятия, с концерти, с побратимените ни общини, да направим така, че всички хора от Кърджали да изпратиме това послание за единство, това послание за толерантност, това послание за хубавият празник Рамазан Байрам. Нека да ни е честит, да сме живи и здрави и винаги да сме заедно, така както винаги сме били.